въпреки че е много трудно. И бяхме с студенти и приятели с Явор. И знам, че още тогава той четеше страшно много, знаеше всичко за римската история и продължи да чете и по-късно. Беше влюбен в античността и вие го разпознавате това чувство в неговите творби, в античността, в античната митология. Знаеше безкрайно добре, точно и подробно много митологични истории и ги интерпретираше в изкуството си. С други думи, Явор и беше един изключително ерудиран художник. Той, както и каза и Боян, той беше много спокоен и външно спокоен, вътрешно много чувствителен. И може би това е една от причините да го загубим толкова рано. Той приемаше всичко много, много културно, много етично, толерантно, с усмивка. Не съм го виждал да избухва, да повишава тон, поне в нашите среди. Да. Той живееше в своя свят от митология, от древни образи. Отиваше и към Индия в мислите и в това, което четеше, в мистиката също. И в неговото изкуство още от ранните години ние видяхме този отпечатък. И тук има в две рисунки много ранни, които Иван Ненков ни ги предостави. Виждаме още след завършване на академията две битки между кентавър и някакъв античен войн. Още тогава започна да живее с този образен свят. И не случайно, защото всъщност той започна с графика 80-те години и тук сме показали доста графики от 80-те години. Отново митологични сюжети, коня, богините, жената, голата жена, голотата, която прави всичко много чисто и много открито. Той беше така, се съсредоточаваше в тези сюжети и до сега. И това, което Боян спомена за предишната изложба, тя показваше неговите големи работи от последните 10 години. Той правеше работите си бавно, съсредоточено, много задълбочено, за да стигне до степента на завършеност. И като казвам завършеност, той беше така впечатлен, опиянен и влюбен може би от заниманията си с антична философия и митология и история. Той беше впечатлен от завършеността на образа, от завършеността на композицията. Вие ще видите тези великолепни, чисти, ясни, кристално ясни, завършени образи, които той изгражда и които ни караха нас някакси да го определяме като някакъв неокласицист, който търси точно тази яснота и завършеност както на композицията, така и на самия образ. Защото съвременното изкуство, изкуството на 20 век, всъщност въведе незавършения образ, незавършеността, разпиляния образ, раздробения образ. Ние говорим тук за деконструкция, а в знанието и в философията, античността и Ренесанса така въвеждат образа на света като едно хармонично завършено цяло. Красиво цяло, в което всеки един човек намира своето място и търси своето място и израза на всеки неговото, който по-късно Данте Алигиери поставя на своя ад, а едни други хора поставяха и поставиха на някои от концентрационните лагери. Това е фраза от античността, от гръцката античност, на всеки неговото. Тоест, всеки човек, всеки особено творец търси и намира своето място в този хармоничен, прекрасен, голям и завършен космос.